години. Той е разведен, ама официално не е разведен. Официално е разведен, бе. Еми тогава кой какво ще му вземе тя? Ами като живее 10 години, има право да му вземе имуществото. И сега тя го обзавежда и се вади документи. И В това е. София. Какво София, бе, за хармалийски апартамент говоря, бе. В София сина му си има апартамент голям, но го изплащал. И се жени за момиче, което и той имал апартамент. Момичето, майката била докторка. Ма и те били разведени. Так що те. Ма тая не се развежда с мъжа си, пиянка бил, такъв бил. Що не се развежда? Защото той бил миньор на времето, ама ще вземе голяма пенсия. Като умре, тя ще вземе 30% от пенсията му. Е, И едва не се развежда. Руси няма пенсия. той с тази музика няма стаж. Пък това ще има какво са плащали. Вижте всичките певици с какви малки пенсии са Е, артистите. добре, той по възраст трябва да вземе пенсия. На възраст им се полага пенсия. Ами той взима минималната 600 лева. Еми това е. Толкова.